преливаме в рубриката Анима. Този разговор, нали, всъщност много беше полезен, госпожо Монева. Той е много хубав пример за това как някакви неща могат да се случват, други могат да не се случват. И сега стигаме до нашата тема, двойния стандарт, защото като си мислех и като слушах и тук присъстващите, основният проблем на нашето общество и на повечето авторитарни общества е двойния стандарт. Тоест, за всички не може, за мен не може. Или търсенето на някаква такава надвойно дъно. Просто да пренесеме някакви неща по един такъв особен начин. И това е модел. Мислех си за това говорене сега тук. Политика като фигура, то е симптом. Абсолютен симптом на това, което ние възпроизвеждаме вътре в себе си като модели. Шанса да промениме двойния стандарт е основният път, според мен, нещо да се промени. На личност на основа. В личния живот на хората. Защото, и в колективния. Христина говореше. Хубави примери. Да. Но ако всичко започна с тази книга, с това, че децата, значи, могат на един клик разстояние на техния смартфон да видят ужасяващата страна на секса, но не и една рисунка в една книга обяснена. Това не е ли двоен стандарт? Това си е абсолютният двоен стандарт, защото кога се появява обаче той? Ето, стигаме до това. Кога такива неща се събуждат? Те се събуждат, когато хората са несигурни, когато има страх и когато има от някъде желание за контрол. Тоест, винаги ги има тези три неща. Те жонглират в двойния стандарт. Ако свържа това обаче с... Да дам някакъв личен пример за двоен стандарт. Примерно някой служител в някаква фирма не си върши работата в някаква организация, обаче отива на някакво място, където иска някой друг да му свърши работата. И дига някакъв скандал. Или пък, ако влезем вътре вече в семейството, в двойния стандарт винаги е провала на родителството. Тоталния провал, липсата на правила. Бия детето и след това го целувам или го награждавам. Това е абсолютната двойственост. Или имам правила, или нямам. Нали? Или слагам нещо като рамка, или го награждавам. А така го обърквам. Двойният стандарт създава такъв дискомфорт. Хората се объркват. Осъзнават ли хората проявите на двойния стандарт? Защото сега, докато говорихте, се опитвах да се сека и за други ситуации. В междуличностните, примерно мъж-жена. Вие дадохте пример за родители и деца. При мъж-жена, примерно, жената не може да изневеря, мъжа може. Или обратното, няма значение. Зависи какъв е, каква е политиката на семейството и кой е главата в семейството. Но единия може, другия не може. Това е абсолютен двоен стандарт. Или, примерно, много пъти ми се случва в практиката да бъда в истории, в които един човек не може да избере между двама души, между съпруга си или любовника си. И има усещането, че единия е щастлив и с другия е щастлив. Това какво означава? Това винаги означава, че живееш с двамата души, различни аспекти и не можеш да се откажеш от някакъв образ за себе си с единия и образа за себе си с другия. Основно, когато говорим за двоен стандарт и невъзможността на човек да поема отговорност... Извинявайте, това не е ли доказателство, този, да го наречем, любовен триъгълник е за непълнотата на характерите или на това, което представлява един човек? Защото някой вижда в единия едно, в другия друго и иска да създаде Брад Пит, идеалния образ. Това да. Само в скоба. Да, това е на доказателство за тая несигурност, която винаги... Какво точно искаш и какво търсиш? Какво точно искаш? Кой си изобщо? Способността да искам да се оглеждам през очите на другите, да съм в желанията на другите и да разбирам кой съм. Само така, да не знам кой съм. В момента, в който си изтеглиш проекциите и малко станеш по-наясно със себе си, може да решиш. Иначе звучи като кръстопът, на който стоиш и се надяваш двата пътя да се слеят. А като го говорите за обществото и за несемейния колектив? Ако влеземе вече в нашето общество,
Всъщност, много е лесно да обвиняваме. Аз тук чух много обвинения. Но способността да преодолееме двойния конфликт, тая двойственост, тази амбивалентност, единственият начин е да си поемем отговорността. Не може да има желание без желаещ. И обичайно... И не може някой друг да ти донесе свободата. Това желание и свободата. Не, и свободата, нали? Защото ние говорихме много за медии, за политика и така точно нататък. Така. Някой друг, дядо Иван, да ти донесе свободата, да, или да те назначат не за може началник. Само един човек да е виновен. Просто далеч съм от това. Става въпрос за една система, за едни модели, които са вътре в нас и слагат едни хора навън, които продължават, те манифестират моделите вътре в нас. Ако аз се откажа от този двойствен модел и поема собствената си отговорност и кажа, аз не съм господин Хикс, който го мързи и си мисля, че нищо не зависи от мен. Да, нищо не зависи от мен, обаче и много неща зависят от мен. И понеже заговорихме и за ковида, и за страха от смъртта. Страха от смъртта е това, че няма да имам възможности. Нали? Това е... Губят ми се всички възможности. Но когато съм жив и не съм господин Хикс, а съм човека, който си поема отговорността и иска нещо да промени, тогава имам възможността да го променя. И свободата е отговорност и действие. Свободата не е ли прекалено луксозен предмет? Способност. Ако мнозина го мислим абстрактно, мнозина не искат да са свободни. Мнозина добре се чувстваха и в едно несвободно общество. Ами, то това е големия проблем. То това е големия проблем, защото когато съм в двойния стандарт, някой друг може да реши и така мога да му се помоля. И това е шанс да се адаптирам. Нали? Но всъщност да променим нещо може... Това си мислех, осъзнатостта и отговорността е само антрето. Това, че хората в момента са навън, е страхотно и заявяват позиция. Да, но това е само антрето. Това е само предверието на възможността нещо да се промени. Трябват и последващи действия на различни системи. Ако всеки си поеме отговорността в собствената система, в която работи, да променя нещо, ето вие давате шанс на хората да говорят открито. Някой друг в неговата малка организация си свърши работата и другия си свърши работата, някакси нещата става, може като, да се задвижат. Почти като Холандия, нали? И тогава наистина политика ще не просто Байганьо или Бойко Борисов или някой друг, а той ще е модела. Ще бъде Марк Рюте, който отива с велосипед примерно на работа в Холандия, да. Това колко е далеч и така завършваме? Ами, аз мисля, че все повече се оформя. Оформя се едно съзнателно гражданско живеене, така да го наречем. Много благодаря. Това беше психотерапевтката Яна Монева.